Само един миг. Възможно е да пропуснеш единия миг. В Песен на песните 5 глава се казва: ето моя възлюбен. Хлопа на вратата. Аз бях, но сърцето ми беше будно. И мой любим ми каза: ела, отвори ми. Моя възлюбен, отвори ми. Аз съм отвънка на мокрина ми косата от нощната роса. Ела, отвори ми, любима моя. И любимата отговори: не мога си, изкъпала съм се, измила съм нозете си, не мога. Възможно е да пропуснеш единия миг. Но казва, след това станах да отворя на моя възлюбен. И смирна се изтичаше по дръжката на вратата. Отворих, но моя възлюбен си беше отишъл. Не пропускай единия миг, приятелю, тази вечер. Да срещнеш Исус лице в лице. Лице в лице. Очи в очи, сърце в сърце. Не пропускай единия миг. Отвори вратата за Него. Отвори вратата за Исус. Нека Той да влезне. Защото Той те обича. Остави да влезне в живота ти онзи, който те обича. Много често оставяме хора, личности да влизат, които не обичат. На тях отваряме, но онези, които ни обичат, не отваряме. На онзи, който те обича, не му отваряш. Отвори му. Нека да влезне и да вечеря с тебе. Исус иска да вечеря заедно с тебе. Има романтика, която Той ти е приготвил да преживее с тебе. От тебе се иска само да отвориш, Той да влезне. И този миг ще се превърне в любовен романс, ще се превърне в песен на песните. Отвори му да влезне. Защото може би утре няма да е там. Сега е денят на спасение. Сега е денят, сега е момента ти да му отвориш, той да влезне. Някой питат как да му отварям. Просто го повикай и му се предай всичко. Да няма никаква съпротива в тебе относно него. За цялата му воля. Любовен роб. Да бъдеш любовен роб. Какво означава да си любовен роб? Означава аз се предавам без съпротива. И любовният роб е нещо различно. Защото той остава в дома не от задължение, но от любов. Любовно остани. От любов. Защото обичаш Господаря си. Има и две неща в Писанието. Само един миг с Него. Никога няма да бъдеш същия. Може би някои от нас са се отричали от Исус. Но когато имаш само един миг с Него, ще умреш за Него. До край ще идеш пътя. Когато имаш само един миг лично с Него.